В един слънчев ден, когато утрото беше равно като поле без край, една жена събра сили и каза: „Не издържам повече, отивам си у майки ни.“ Събираше не дрехи, а камъни от сърцето си. Събираше куфари, пълни със спомени, пълни с умора. И тръгна. Зад нея остана тишината. Тежка, като врата, която се затваря, без да хлопне. Минаха месеци. Нови лица, случайни срещи, празни усмивки, като сенки, които идват и си отиват. Но празнотата остана. Телефонът зазвъня като нишка, опъната между два свята. „Как си? Може ли да поговорим? Знам, че се скарахме много, но искам нещата да се оправят. Може ли да се срещнем? Ще се промениш ли? Нека опитаме пак.“ А мъжът, като умряло куче край пътя. Залутан, без посока, без сила, не знае какво да прави. И тихо, примирено казва: „Еми, добре.“ И колелото се завърта пак. Старите думи, старите навици, старите тъмнини. Докато отново дойде онзи момент, когато жената събира куфари и с твърд глас изрича: „Отивам си у майки ни.“